На 29 февруари в квадрат 500 се състоя официалното представяне на каталога към изложбата «Японската гравюра Укиое в българските колекции». Изданието е богато илюстровано, с над 300 репродукции на всички известни укиое произведения от музейните колекции в страната. Каталогът е двуезичен, на български и английски език, и е структуриран в 7 тематично обособени раздела. Текстовете към тях, както и уточненията на атрибуциите и датировките, са дело на българската японистка доктор Стела Живкова и изкуствоведите Златка Димитрова и Мария Маринова. Уводът е написан от директора на Националната галерия Ярослава Бубнова, а консултант на изданието е професор Окубо от Националния музей за история на Япония. Дизайнът е дело на Камен Стоянов от Top Design Studio. Създаването на каталога и на самата изложба е осъществено с финансовата подкрепа на Министерството на културата на Република България. Презентацията на изданието се състоя в панорамната зала на квадрат 500. Преди това посетителите имаха възможност да се насладят на тур в изложбата, воден от кураторите. По време на представянето каталогът можеше да бъде закупен на преференциална цена от 65 лева. След официалното представяне цената му ще бъде 70 лева. Изложбата «Японската гравюра Укиое в българските колекции», която се проведе от 18 октомври до 2 март, е първата порода си, която показва богатството и разнообразието на японската гравюра в българските музейни колекции. Експозицията е събрала над 100 гравюри от 18 и 19 век, от фондовете на Националната галерия, Националния археологически музей, Националния етнографски музей, Софийската градска художествена галерия, Художествена галерия Добри Христов, Варна, Художествена галерия Димитър Добрович, Сливен, Художествена галерия Георги Баев, Силистра. Каталогът е ценен справочен материал за колекционери, изкуствоведи, японисти и любители на японската култура. Той е богато илюстриран и съдържа подробна информация за гравюрите, както и за техните автори и история. Укиое е вид японска гравюра, възникнала през 17 век. Тя се отличава с реалистичното си изобразяване на ежедневния живот, пейзажите, красавиците и актьорите от кабуки театъра. Гравюрите укиое са били много популярни в Япония, а през 19 век добиват широка популярност и в Европа. Каталогът и изложбата «Японската гравюра укиое в българските колекции» са осъществени с финансовата подкрепа на Министерство на културата на Република България и Посолството на Япония в България и бяха представени в рамките на 34-те дни на японската култура в България със съдействието на господин Кенто Мураки, аташе по културните въпроси в Посолството на Япония в България. Това, което ние всъщност представяме днес, е работа по събиране на информацията, свързана с колекциите на гравюрите от Укиое в разумата, да казвам, музеи и галерии, защото има музеи сред тях и галерии. Работа, която е вложена в
И порадоха на изнателната Златка Димитрова, също така тук и нейната асистентка, нашата колежка, която за съжаление в момента вече не е в Националната галерия, Мария Маринова. Това са трима души, които най-сериозно, повече от една година, са работили именно на този каталог, макар че и трите много по-дълго, даже не мога да кажа колко години, тъй като за всеки от тях това е различно. С голямо удоволствие искам да ви кажа, че тук присъства и дизайнера на каталога, представляващ от дизайн студио господин Камен Стоянов, и сме много признателни, че е консултант на целият този проект, изложбата и каталог. И още една изложба в галерията в Велико Търново е професор от ученичерно клубе, който ние се надяваме, че той днес ще се запознаем най-скоро с вече самото книжно тяло. Разбира се, тъй като изданията, става въпрос за финансиране, няма как да не спомена невероятното ние принос на Министерството на културата на Република България, което финансира изданието на каталога, частично и изложбата, и Японската културна фондация, както и посолството на Япония, които освен че